да си направим маска с банан, защото бананът е изключително полезен за лицето. Той хидратира и подхранва кожата, като в същото време помага да запази своята еластичност и мекота. Също така бананът има избелващи свойства, които помагат за избелване на петната и несъвършенствата върху кожата, като подобряват нейния естествен тен. Необходимо е да вземете само единствено един банан, лекичко да го размачкате и веднага да го нанесете върху лицето. Препоръчвам ви абсолютно всяка сутрин да слагате това пюре от банан върху лицето си. То ще премахне всички несъвършенства, петна и бръчки. Това нещо може да го правите всяка сутрин и вашата кожа ще започне да възпроизвежда колаген. Ето така изглежда маската. Бъдете здрави и живи и красиви!